Ето в това училище аз лично завърших. Ето. Влизам в това училище, село Чакали. Тук беше горното училище. Ето. Тук имаше пътечка и тук те се пързаляхме едно време. Ето къде. Ето училището от 1 до 8 клас. Майко! Тук в тази стая бях втори клас. Гледай. Леле, той го се циклихме тук. Леле. Няма ти бишир да напиша Георги. Майко мила. Виждаш, погледни. Ау. Тук бях втори клас. Боже, погледни коста. Тук беше домакинката. Гледай. Боже, Боже. Това училище аз дет съм учил. Гледай чина къде е долу, омазата. Ето тук ми беше класната стая. Няма как да прескоча, погледнете. Моето училище. Страх ме да ни падна. Уха! Преминах. Ето тук учеше Алекси. Другарката му Димова. Биш, гледай. Леле, какво е станало това, че? Погледни. Ау! Гледай тук. Това е от печка едно време. Чакай да ти покажа аз къде учих. Къде учих аз? Ето тук в ета стая бях аз. Другарят ти Стефанов. Поне чиновите седят. Той беше гюма за въглища. Ето погледнете. Тук тъй учих аз. Другарят ти Пеев дет набиеше, другарят ти Стефанов. Ето ги погледни. Да, едно време. Ко беше? Ето е печката. На тая печка се топлихме. Пернишка печка. Това е горното училище. За съжаление, горното училище е станало кметство. Това е другата класна стая. Тя малко май по-запазена. Да, по-запазена. Ето ги столовите. Явно са пили и бира. Ето тук те. Я да им той какво е. И едно време. Да. Така беше едно време. Тъй бяха. Стаите сега чакай, ще внимавам да не падна. Че тук е ужас. И баха му майката на това училище. Поне връбчетата са тук. Големи спомени. Ето тук вече излизам. Ето и горното училище. Алексей е влязал вътре горе в стаите да гледа. Да. Леле. Погледни. Тук много футбол сме играли. Много футбол. Така. Другарят Ирашев беше... Гледам, доста се е променила тая къща на другарят Ирашев. Баба ти Нивенка. Отивам към дома. И тук... Тук тъй се събирахме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 до 8 клас. Да. Насъбираха и развявахме химна на Кирил и Методи. Тук аз съм израснал. Той таблото. Да. Правя видеоклип. Видеоклип правя. Ето, погледнете столовата, аз дет съм се хранил. Погледнете. Но са скрили кишетата. Ето ги кишетата. От тук си вземах храната. Погледнете. Виж, погледнете кухнята. Беше едно време.
Много ма наказваха тук. Да. Поне картината седи там. Да. Тук си спомням, че имаше мазе. Алекси! Алекси! Горе ли си? Качвам се тук горе, дет сме спали. Дет сме спали. Започвам първо тук. Гледай. Какво беше тук? Тук беше пионерския дом. Тук гледахме телевизия. Едно време. Гледай, още седят душеците. Майко мила, как може да изоставят това нещо? Що за държава? И ще я плочи, помните ли? Ето, сметалото, помните ли го? Сметалото. Ето ги чиновите, деца ми учили. Гледайте. Всички карти. Карти какво става тук? Аз тъпча върху карти. Ги детските обувки. Едно време тук в тази стая спеше Анета Кобилата. Анета Кобилата, той беше женска стая. Позапазена е. Да, тук тъй. А тук беше стаята над нашия склад, пише тук, ето го. Тук беше на чистачките, ето виж, чаршафите. Гледай. Възглавници. Кот сетиш, виж, стари дрехи едно време. Гледай. Носията, гледай. Гледай. Едно време дете играехме. Танцо и състави. Гледай, гледай, гледай. Гледай, едно време снегащи. Гледай, гледай, гледай. Гледай, деца на обличали едно време. Погледни. Леле, банските едно време, дето бяхме на почивка. Гледай. Ето. Той беше на чистачките стаята. Но гледай, тук видях една книга. Гледай. Каква е тая книга, май? Той беше стаята на чистачките. Тук бяха дрехите. Какво пише? Апетит. Да, ето тук виж. Другата стая, тя беше тук, бяха спални помещения. Гледай, погледнете. Но са ги направили, кой знае преди това. Виж. Леле. Погледнете. Беше едно време. Красота. Гледай, помнята с ламперия как се слагаше. Няма да я забравя. Тук сега спалня, пикливата. Тук беше пикливата спалня. Че ми се допика. Погледни. Пак абажурите. Помните ли ги тези абажури? Гледай, тук беше стаята на директорката Елеонора Димитрова. Да. Елеонора Димитрова с чаршафите още седят. Гледай, бе. Леле. Тези гардероби бяха нещо. Гледай. Тук беше миндиевската стая. В Миндия деца бяха. Гледай, грамофона едно време. Картините, гледай. Всички детски. Тук Галя спеше. Бог да я прости, Галя беше от делата. Едно времешни отдела. Тая стая беше най-топла. Да, най-топла беше. Тая стая. Виж музея. Тук отвънка музея, погледнете. На другаря ти Рашев къщата. Няма му са Иваните на другаря Рашев. Гледай. Къщата, ама кладеница поне седи. Вратата друга. Къде му са пчелите на другаря Рашев? Погледнете. Погледнете, гледай. Това беше музей тук тъй. Виж, вилиците дет смияли. Гледай. Ах, Боже. Те абажури, помните ли ги?
Но няма ток. Гледайте стари абажури. Беше едно време, ето вижте ма. Аз, Георги, дет съм расал тук. Поне огледалото седи. Ги прозорците. Погледнете, няма кочини, няма нищо. Къде са? Къде са? Тук си спомням, че бяха топлинките, слагахме. И тук беше, нали, Анка Лижева. Терзиева ли беше Анка Лижева? Тук склада за обувки, нови обувки. Ето ги абажурите. Поне това седи. Той са складовите. Другаря ти Рашо, дето правеше допълнение тук тъй. Тук беше баня. Туалетна. Обаче на мен ми се допика, после ще пикае. Майко мила, погледни. Къде оти? Сайва... Леле, майко. Та затворената врата, мисля, че беше склад. Оле, майко мила, гледай, гледай, гледай. Гледай. Тук бяха нови дрехи, дет ни даваха обувки, гледай, гледай. Всичко, което е, гледай, гледай, погледни. Виж телевизора, едно време, дет гледахме телевизор. Я чакай да го обърна. Чакай. Разпром. Гледайте, погледнете, този телевизор едно време гледах на този телевизор. Погледнете. И как се казва? Както ще дай. Беше цветен. Майко мила, гето. Едно време ще е телевизор. Ей го. Погледни. Радиоточките, Иляне, помниш ли тия радиоточки? Радиоточки. Погледни, приятелю мой. Едно време, дет слагахме отвънка радиоточки да слушаме. Гледай, гледай. Пак микрофон, това говорите, гледай. Радиоточки. Тя може и да работи, знам ли? Няма кабел. Мили Боже, мили Боже. Боже, Боже. Виж, балато му едно време ще. Иляне. Гледай, Иляне. И баха майката на дома. Та смотаната. Тук помня, най-първия път пикахме тук тъй фини кофи. Е, тук тъй. Чай да въря се оттатък. Другите стаи. Леле, майко мила, погледни. Господ да ми е на помощ. И баха майката на дома. Тук беше акана директорската стая. Гледай, всичката документация тук. Погледни. И още седи. Гледай, архив има. Погледни. Мили Боже, погледни. Архива, гледай. Иляне още седи. Кой знае на има тук нас. Гледай. Гледай какви тетрадки, Иляне. Той са дневник. Мили Боже. Погледни, погледни. Тук кой тетрадка ли? Не. Народна просвета. Гледай всички папки, гледай. Погледни. Мили Боже. Не знам какво да ти кажа. Каква история? Тук беше нощния възпитател. Гледай. Тук гледай. Майко мила, гледай сега. Удостоверение. Република, Министерство на образованието и науката. Тук можеш да си направиш фалшива диплома. Гледай, погледни за какво стана въпрос. Гледай. 8 клас, гледай. Мили Боже. За какво стана въпрос? Удостоверение. Тук можеш да си вземеш направо удостоверение, да си направиш. Гледай. Основно образование можеш да си направиш. Гледай. Свидетелство за такова. Виждаш, Алекси? Вземай, ако искаш. Винаги можеш да си направиш. А тук кой?
Не мога да се сетя тук. Кой? Да. Свидетелство бе за завършено 8 клас бе. Не, ти не за 8 клас, ти за първи, втори, трети клас. Ами да, вземай. Ами да, значи за 8 клас. Леле, майко, тук бяха гардеробите. Тук те. Другарката ти, Елеонора Димитрова, ги правеше. Миле Боже, погледни. Погледнете, майко мила. Той беше пикливата стая. Пикливата стая. Ама гледай. Гледай и се наслаждавай. Да. Гледай и се наслаждавай. За какво става въпрос? Да. Гледай, гледай. Беше едно време. Да. Тук беше пикливата стая, които се напикаваха. Да. Гледай я божура, който едно време. Леле, Мичка Сабова беше тук в тази стая, отговорничка за пикливата стая. Да. Леля ти Миче. Тя си ме обичаш и мене. Да. Не е лошо за поправяне. Може да се поправи. Гледам доста добре запазена като такос. Грубия строеж доста е запазен. Няма проблеми. Погледни. Гледай за ко стана. Той всичкото ние сме го учили това нещо. Погледнете. Това сме го учили тук в село Чакали. Погледни. Виж, история. Погледни за ко стана въпрос. Гледай. Погледни, Илияне. Погледни. Това е историята на България. Гледай. Погледни. Гледай. Погледни. Какво повече да ти кажа? Гледай. Гледай, погледни. Ние това сме учили руско-турската война. Руско-турско-българската война. Погледни. Мили Боже. И пак си има плочи. Едно време да ги слушахме плочите. Погледни. Употреба за водород. За водород. Може ли с такова нещо? Боже, тук бяха гардеробки. Той много вече ниско ми идва. Аз бях много нисичък, мъничък бях. Тук беше стаята на Илко и на Алекси, Светлин. Ето вижте, всичкото и живо е по природа. Ти помниш го ти нещо, нали? Да, тук беше стаята на непикливите. Да, значи го помниш ти нещо. Тук на непикливите. Погледнете. Това сме учили. Това са бъбрици. Виж, погледнете. Това нещо и всичкото е по биология. Погледнете. Черевни. Стомашни черевни за такова. Погледни. Погледни, Илияне, за какво стана въпрос. Илияне показваш? Не, правя запис да видят всичките. Погледни. Той всичкото е по биология. Аз съм... Виж, епролетки, гледай. Погледни. Може ли са такова нещо? Гледай. И помня даже... Помня тези глобуси. Помня ги. Погледни тези глобуси. Ко беше? Погледни. Може ли с такова нещо, бе? Сега ще въря да видя към читалището как е. Към читалището. Его Алекси. Алекси си спомня. Той беше пекливата стая. Мъката. Да. Аз много добре си... Бях в пекливата стая. Много добре си спомням. Тук до прозореца спах. Няма как да падна, защото той е бетон долу. Тук те спах до прозореца. Да. Няма забравя другарят ти Стайко как ма биеш. И аз тъдничах. Тук те да гледам Леля Мичка Сабова ще дойде или няма. Погледнете плочите. Балкан тон. Леле мила. Мили Боже. И кой е, че не ми виждат очите? Балкан тон.
Нови, така. Тук се държаха плочите. Погледнете. И то с кой е? Известният Константин Кисимов. Трябва да говорим кой е Константин Кисимов. Ето, погледнете. Това е историята на България, бе, Алекси, погледни. Погледни. Помните ли абожурите едно време? Ето ги виж. Абожурите, да. Боже, погледни са коста. Ама има и стари картини. Има, да, това е историята на България. Спалня номер 7. Погледнете. Спалня беше тук пикливата стая. Да. Ето ще сляза надолу, ще отида към тоалетната. Да видите за какво стана въпрос. Тук горе беше тавана. Тук прибираха едно време. Его тук тавана. Едно време колелетата прибираха. Погледнете. И баха майката и на покрива. Погледни. Майко мил. Те седят. Гледай колко чинови има. Леле, миле Боже, гледай, погледни. Майчице ми. Покрива е в много добро състояние. Покрива. Само циглите дед ги няма. Погледни. Виж, едно време ще ти огледала. Ей. Но то е заминало на кино. Виж. Погледнете. Погледнете за какво стана въпрос. Гледай. Чинови. То е тавана нас в дома. О, чакай. Има ли акордеон тук? Има ли? Няма. Минали, че го взели. Ето, гледай. Виж леглата там. Много черна дъска. Хайде, ще слизам надолу, че Алекс сляза надолу. Миле Боже, ко беше. Кога ти как гледай. Гледай тук те. Пролетките, помните ли ги? Едно време правихме. Оле, майко мила. Гледай, той коридорът. Жените бяха тук, мъжете бяха тук. Чакай, тук беше учителската стая. Тук бяха туалетните и банята. Ето туалетните. Миле Боже, болерти ще седят едно време. Гледай, ръждя са ли чак? Погледнете. Ето. Тук баните бяха едно време. Умивалния, туалетни и туалетни. Алекси? Къде си, бе? Майчица мила. Тук беше... Да ти кажа, тук прескочи коза. Едно време играех. Значи ще го направили салон. Беше учителска стая едно време тук. Да. Леле, майко мила. Но не намерих снимки. Виж, стари вестници. И тук не го знам какво е било. И аз не знам. Без думи. Без думи са. Това кой има, даже марка има. И пращано сметко, разписка. Вижте билетчето. Едно време 30 стотинки беше. Майчица мила. Как може бе Митко Палаузов да се хвърли? Митко Палаузов. Как не ги досрамя? Виж дневниците на учителите. Надали да се намеря. Извинителни бележки. Ко пише? Медицинска бележка. Извинение.
Гледай, тук значи е било учителска стая. Гледай. Текущи срочни оценки. Майко мила. Няма ги ония бележници едно време. Гледай. Ей, колко печата има. Погледни. Боже. Гледай, тук те с анцузи едно време, дето сме ги носили, гледай. То полили, кой ясно. И пердето седи поне. Те стая, че ли като е по-запазена. Боже. Излизаме от тук. Умивалнята доста са я променили. Тук са накъпали едно време. Ето го изхода. Тук си спомням, че имаше път, ама гледай. Имаше път. Алекси къде отиде? Чай да търсим Алекси. Гледай бе тук какво беше. Тук спомням имаше на... ябълката седи там. Как може бе, гледай. Поне този тротуар седи. Стъпалата и тротуара. Стъпалата и тротуара седи. Гледай, поне той седи. И тук имаше... Беше. Това беше, тук карахме трудово обучение тук тъй. Трудово обучение. Да, тук е. Тук лично трудово обучение сме карали. Да, погледнете. Ето. Какво да се разкарвам? Тук имаше машини. Ето тук гледай, погледнете. Още седи с поставката някой машина. Гледай. Може ли са той нещо? Погледнете. Още седят тук тъй някакви работи. Миле Боже, гледай, погледни. Гледай. Беше номер 1 тук село Чакали. Всичко украдоха. Украдоха и толкова. Ето тоалетната на домът. Тоалетната. Алекси! Алекси! Гледай тоалетната. Алекси! Къде си бе? Аз съм отзаде! Гледай, погледнете. Котчените ги няма. Погледнете. Тук сме играли. Тук спомням имаше шахта за... Шахта заради дома тук те. Той беше престройка, другаря Терашев го правеше. Това нещо. Престройка. Мили Боже, мили Боже. Иначе като основа сградата е хубава. Да. Като основа. Ами аз искам да вкарам, да вляза в кухнята, да видите едно време де са ни готви. Погледни. Тук имаше една цистерна. Нафта имаше. Да. Нафта имаше. Гледай сега. Пътеката на кухнята. Мили Боже, мили Боже. Чай да не се отцапам, че. Майко, гледай чините. Погледнете тук. Гледай. Гледай чините. Той е кухнята на домът. Тук готвиха. Погледни.
Тук готвиха, тук кой си? Не го знам какво е. Гледай. Да, ето фурните. Тук фурните, погледнете. Тук вареше нафтата. Ето ги. Другите печки, хладилници. Гледай, погледнете. Майко мила. Яш, яйцата още седят. Опекли са се. Тук беше складовете за стоката на храната. Погледнете. Гледай. Хладилник мраз. Гледай. Ало, тук рязаха хляба. Машина за рязане на хляб. Гледай. Рязаха. Тук те си слагаше хляба и той вареше и го рязаха. Да, гледай. Майко мила, тия стола ги помня аз. Майко мила. Да, той другия ход. Тук бяха туалетни, май бяха. Съблекалните. И не знам. Той не го помня. Виж, това още седи, дето. Помпиха олиото. Гледай. Чашките, гледай. Едно време ще чашки, дето пихме вода. А помните ли тия за хляб? Ах, леле момиче. Как може? Гледай картините, дето бяха в столовата. В столовата, дето бяха. Бойлера, гледай. И баха му майката. Тук се подаха храната за ядене. А тук миехме чиниите. Няма как да светна. Чакай малко, ще светна. Не мога да светна. Тук изсушаваха чиниите. Тук се миеха чиниите, тук се подаха мръсните чини. Няма как да светна. Общо взето, това е нашия дом село Чакали. Беше, че беше. Да, вижте тук. Хайде да се махаме, че страшна работа. Отзаде съм, Алекси. Мини там, дето и през това. Майко мила, тук си спомням, имаше наш нисата, дето тук тъй седиш. И баха и майката. На гаража, виж, всичките такос кочени потрошени. Потрошени кочените. Тук беше нисата, дето седиш. Нисата. Да. Как може, гледай кочените. Прасета, дето гледах. Хайде да си варим. Видяхме кот, но ето на дома с туалетните. Що народ е пикало и срало тук тъй. Що народ е пикало и срало. Ето. Че машина. Ето ги туалетните. Вижте пак запазени тия туалетни. Гледай. Да. Виж, и мивката седи. Добре, поне туалетните запазени. Айде да варя търся Алекси. Тук с Алекси играехме. Няма забравя Алекси, като биеше Любчо, тук имаше влакчета, камиончета. Ще лампи. Помните ли ги? Алекси!
Направих много хубаво видео. Спомен. И това е. Айде, приключваме.